Здравейте! Аз съм Света от Младател и ще ви покажа нашите калъфчета за Samsung Galaxy A7. Това са нашите термополиуретанови калъфчета. Предлагаме ги както в изчистен вид, в различни цветове. Този ни е Grid Style, който виждате как има на леки точици. Имаме също така и ултратънък вариант, който много тънко седи върху самия телефон. Също така термополиуретанови предлагаме и с най-различни картинки и апликации по кръпчетата. И имаме калъфче, което е от две части се състои. Долната част може да се носи самостоятелно, тя е пластик, ултратънък, а горната част е метализирана. Отново го предлагаме в златно, черно, в сребърно. За повече информация можете да посетите нашата страница mladatel.eu.